Haydi Emircan sensin. Максимално внимайте да не ги удари сега. Я не изчакай. Там внимавайте с малкия. Ай така чао, сетка. Така е, така е. Паново, внимание. Така. Като се влезеш. Ще го основно да, бе. Да се поставя самата бурна. Сега. Biraz yaklaşın biraz. El salla. Ha şöyle. Tamam. Andrei. Hadi Pami bırdı. Pami yani tam ne lelo. Всичко полицая, ако излезе, ще ядем шамари. Ей, пабелари! Emircan ne oldu? Hadi yani! Има ли? Пами, къде останате, бе? Аха. Хайде, опа. От. Вика, къде отиваш? Хайде, чао. Пами, какво правиш, мъти? Измори ли се, бе? А? Малко, нищо, почини малко, след малко пак. Ар беше мокър, че направиш? Emircan ne oldu? Ha tamam. Yani haydi koşsana ya. Момчето си забравя телефона и Емирджан му го върнал. Това се върна. Да го вземе. Ефендем! А? Ми там някъде си. Ефендем! Като се върнал да се вземе телефона от момчето и му само го дава. Evet. 10 часа, скоро някъде. Малко да ходим с тяло. Имаш ли някакво по-голямо дънко, бе? Имаме едно, не знам колко е голямо. Я, Дойч. Това на тебе ти стои като тако, после ама ти горе слава. Трябва да го видиш. Имаме едно друго черно. Дълго. Здрасти, Лейло! Здрасти. Ти ме се отказваш ли да идваш? Не ми се идва много, я. Моля, това на кано трябва да вземе. Да вържим на фотка отдатка. Що? Аз ще го покажа. Ти за толкова загубенич? Emircan el salla. Ha şöyle. Bami mıhni. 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 Tabii.
Айде. Всичко. Вика, ай назови мой. Айде и аз да се покажа. Фотографа. Излез там, излез там. Излез там, бе.